Здравейте, уважаеми зрители на телевизия B1B Action TV. Вие сте с първото издание на обзорното спортно предаване Спортна седмица. Аз съм Красимир Николов. Изключително ми е приятно да кажа, че мой гост е в дебютното издание на предаването Спортна седмица. Сега не кой да е, двукратният световен шампион по ММА Дилян Георгиев, неговият личен треньор в варненския спортен клуб Викинг Димитър Димитров, а малко след това към нас ще се присъедини и европейският шампион Октай Ариф. Добре дошли, казвам на моите гости, Димитър Димитров и Дилян Георгиев. Голяма чест е за мен да открия така дебютното издание на Спортна седмица, а пък това, че сте вие тук първи гости, надявам се, ще донесе още повече успехи и за вас, и на предаването Спортна седмица. Първо към Дилян Георгиев. Бих казал, че трудно е да се качиш на върха, но още по-трудно е да се задържиш там. Според мен много малко хора са дублирали титлата си като световен шампион. Да кажем за нашите зрители, в Манама, Бахрейн, ти защити титлата си в категория до 65 кг и 800 грама, така ли да разбираме, по ММА, в най-многолюдната категория, 32-ма съседатели. Да, една от най-многолюдните. Друго искам да кажа, само вижте, поправите ако греша, това е може би по-ценен трофей от първия, тъй като е след обединението на двете големи междуконтинентални федерации, което означава 350 бойци от 350 държави. Ще видим и кадри, вече виждаме кадри от... Да кажеш как се разви двубоя. Началото и първо да питам, ти тръгна с контузия от тук и получи аркада още в първия си матч. Е това, ако не е мал шанс. Да, първия матч играх също англичанин. Започнахме малко по-неуверено и пропуснахме един удар, може би, или удар с глава, или с ръка, не съм сигурен. Но това доведе до аркада и това беше притеснение, защото след аркада, отворена на лицето. На скулата, наколкото да, разбирам. Да, точно по токото. Има голяма възможност да спрат участието. Поради лекарска забрана. Да, лекарска забрана. Но пък се случило на лекар, разбрахме. Да, случихме на пластичен хирург. Много съм благодарен за което. Но обърна специално внимание момчето. Наистина, така заговорихме се. И добра комуникация, нали, развихме. И момчето се взе сериозно с това. Зашия набързо. Не усетих болка, нищо направо, всичко професионално, перфектно направи. Следващите дни съвсем леко се отваряше и само трябваше да я залепят в един ъгъл и така. Тук гледаме среща с финландски представител. Това е втория или третия матч? Това е втория матч срещу добре познат противник от Финландия, срещу който играх на европейското. Там победата беше по-лесна, но тук беше подготвен доста, каза ми, че се е готвил в Штатите, в един от най-добрите отбори като цял света. Два месеца е бил на подготовка за световното. И двубоя беше доста по-успорван. По-висок е от теб? Да, по-висок е, може би, около почти педя. По-висок. По-едър е видимо, сваля повече килограми. Беше се подобрил работата на земя. Не можех да го съборя така лесно и се наложи да играем в стойка. Да, предимно стойка сте. Да, където също не е зле. Добре се движи с краката. Но пък и ти така тактически хитро се позиционираш. Да, моите удари бяха по-чисти и по-тежки. А той само с предната си ръка докосна. Да споменем и другите съперници все пак до големия финал. Кои са в трета и четвърта среща? С кои представители? Може би трета среща беше ключовата в състезанието. Играхме срещу шампиона на Русия. Той така преди това хвана двама опитни състезатели, медалисти и ги победи. Противника беше сходен на моя стил. Също борец, доста опитен, много сериозен борец. Опитваш се през цялото време да ме събаря. И там се изиграх, нали, много добре. Играта, защитих събаранията, успях да нанеса доста сериозни удари в стойка, особено първия рунд. Ето, бях близко да го приключа. Нанесах тежък удар, той... Се олюля. Да, той се олюля, почти падна. Аз не се възползвах много добре от ситуацията и матча продължи. Там вече тренираш, кажеш, малко, да? Доста се изморихме на тая среща.
Може би най-тежката ми беше срещу Руснака трета. Всеки ден ли имаше двубой или как беше като график възстановяването, предполагам? Трудно да дам думата и на треньора. Да. Като организация, първо да ми кажеш, Бахрейн, справи ли се с такъв голям спортен форум? Самия факт, че за втори път е домакин на такъв, на световното, говори, че са справили много добре и федерацията им дава възможност за още един път. Доколкото разбрахме, до година пак ще е там. Бахрейн малка държава, но принца на Бахрейн е голям любител на нашия спорт. Лично присъства в аглите на момчета, които играят за Бахрейн. Просто голямо уважение към нашия спорт. Екскортират ме като VIP гости. Откъдето минем. Да бъде, да. Точно, да, просто организацията е перфектна. Допинг контрол просто на много високо ниво, трябва да кажа. Много високо ниво. Съдите всичките са взимат наряди в UFC. Нали? Да, няма в големите форуми, те че изобщо медицинския екип и съдиите са мучтава, от UFC. Така, подготовката за всеки противник конкретно ли се водиш или просто то няма време да се пренастроиваш? Как е проведена? Не. Подготовката е преди... 2-3 месеца, предполагам. Подготовката е цяла година. Спреш ли? Няма. Нали, пада ти формата, губиш тренировъчен ритъм, така се каже. И те се готвят цяла година. Те не спират да тренират. Вече основната подготовка, наблягаме вече последния месец, мога така да кажа, засилваме дворазо. Последните вече 2 седмици са на макс, така, като степен увеличаваме много тренировките. Последната седмица вече по-релаксираме. Там вече гледаме за килограмите, гледаме ако има някои травми в подготовката да отшумят. И деня на боя. Така, тръгна с контузия от тук, това притесняваше ли до някъде? Да. Тръгна с контузия, навех на крака глезе надолу, опасно е, защото излязахме се на оръжие по-малко. И там с аркада още в първия матч, това леко е притеснило. Да. С едно оръжие по-малко, защото той наблегна много на ритниците и сега с тази контузия в крака не можеше рита нито с един, нито, защото ако ритниш с първия оръжие, крак, да. Ако ритниш с първия, той има опорен крак и губиш баланс, не може. Нито пък с задния можеше рита. И общо взето с едно оръжие по-малко тръгнахме. Но справи се. Така казахме финландец, след това каза още един с Руснака. Още една среща и стигаме там до финала. Коя е преди финала срещата, полуфинала? Полуфинала срещу испанец, който може би хвана лесен жреби, така да кажем. В сравнение с другия поток и моя. И успя да стигне до там. То там няма лесни, май всичките са силни. Да. Всичките са шампионти на страници. лесни. Така да кажем, петте мача може би беше най-лесен противник. За полуфинал говорим. Който. Да. А на финала сега да кажем за този казахстанец, който се състезава за Германия, който е мачкал всички съперници до момента. Наблюдавали сте му играта? Как преценихте тактиката специално за финала? Предполагам, ти си я наредил? Или? Да. Писахме си, защото аз не бях там. Да. Писахме си горе-долу, видях как играе, много опитно момче. Има бая срещи. Руска школа. Руска школа, там конкуренцията е голяма. Знаете, Казахстан, основно борци, бойни спортове. Силата му къде беше? В стойка? И в стойка играе много добре и добре са бори. Навсякъде играе много добре. Просто трябваше с тактика и надлъгване. Да. И не случайно 2-1 съдийски глас. Да. Нали? Не е убедително да кажа. Сигурно с момчето имаше оръжия да победи мен всеки в категорията, но добре си изиграхме картите. Взехме убедително матча, според мен. Добре, аз друго искам да кажа. Той разбрах, че борбата е от основните. Тренирал си борба. Да. Това предполагам, че е голям плюс в смесените бойни изкуства. Ами казват, че борбата е най-добрата основа за ММА. Нали, много момчета в щатите се занимават с борба и... И така, най-вече елита на спорта е бивши борци.
Така, тук видяхме те и колегата ще покаже какви хубави медали, да обясниш кой е от световното първенство. Големия, предполагаме, за титлата вече, който е важния. Нали да, така? Големия медал е последния, да? Който го взехме сега от световното. А по-малкия от миналогодишното световно на същата дата и на същото място. Знам, че всеки е ценен. Кой ти е по-ценен от двата, обаче все пак? По-на сърце? Ами, може би този, който сега го взех, защото усети голямо израстване в играта си. Благодарение на треньора ми, на момчетата, нали? На моя труд, който полагам и всички, които ми помагат. И този път много бяха изравнени силите на всички противници. Тя бяха следили, виждаха, че се боря добре, нали? И трябваше да измислим... Вече си шампион, нормално да, да получи внимание към теб. Имаше и други борци в категорията и много ценя. Вторият медал, първия също е. Много съм щастлив, там много трудно ми беше. Нали, за... И радост, и емоцията може би беше по-голяма при първия, защото първа световна титла, нали, то се личеше на финала, радостта, всичко. Когато е за първи път, много силна е емоцията. Но тук вече гледаме, качваш, че сме надградили малко по-добре, се представихме, даже доста по-добре в някои аспекти от боя. Винаги хубаво се надгражда. Треньора, предполагам, да, на тебе по-ценен може би този втория, втората световна титла. Ами... Тук вече на всички ниво, нивото беше съвсем друго. Когато вляха руснаците, казахстанците... Да уточним, че се включват руската школа. Да. Вече работата стана от тук на сетне, медалите ще са с много, много кръв и пот, да я се каже. И на всички ни светна, така да се каже, една лампичка, че няма да се върнем както други години, да не бъде толкова лесно като национален отбор, да не бъде толкова лесно, нали? Не, че много лесно, ама... С една степен нагоре трудността се повиши при наличието на тези руснаци и самия факт, че руснаци обраха почти всички медали. Мисля, че в 8 категории ли станаха? Да, да. 8 категории взеха на световното. Може да си представите за какво... Как играе с руснака. И той е един от малкото, които бие руснак. Аре. Така, виждаме в момента срещата е с руския представител. Да, а все пак да уточним, ние имаме голямо признание, доколкото разбрах, сме втори от 65 класирали се. Ами, нашата федерация, да, българската федерация в момента е на престижното второ място. За скромните 3 години, откакто членуваме там, сме на второ място, което е много. Ние станахме отборно първи миналата година на европейското тук в София, което се проведе. Станахме първи с бая медали, взехме от тук, мисля, 14 медала. И не сме никак зле в световен мащаб, като федерация навсякъде на уважават. Нали? Се вижда респекта, който имат към нас и към нашите състезатели. Годината е към края си, 2018-та, според мен динахте много летвата. Не се ли притесняваш 2019-та, крепа нагоре? Ами, като клуб, да. На клубно ниво много успехи, много тъс ми е най-хубавата година, така да се каже. Клубът ми е млад. 2 години ми е клуба. Винаги може и по-добре. Да, ами тази година за... Първи сте отборно, мъже и жени? Първи сме отборно при мъже и жени. Сме първи при юноши, бяхме първи. Отборна купа взехме за най-много златни медали. Февруари месец на републиканското. Сега септември имаше републиканско, пак станахме първи. Преди той предната година пак. За един клуб на 3 години е много. Европейски шампион направихме така отбора. Световен шампион сега. Нали, на тази година по-хубаво съм нямал, така като треньор. А получавате ли подкрепа от приятели, от семейство, от спаринг партньорите, които са необходими? Ами, да ви кажа... Диляна, ако иска да кажа. Да. Аз лично усещам много силна подкрепа. От семейството ми най-вече, които много обичам, много съм благодарен за това. Приятелите също много държат на... Усещам така, че държат на мен, харесвам това, което правя. Спаринг партньорите? Атрактивно, спаринг партньорите също. Но ми помагат момчетата. Наистина, понякога се налага да правим доста жесточени битки в залата. Даже особено в периода на състезание не е много приятелска атмосферата, но въпреки това успяваме, нали, стискаме се ръцете до... Да, тия с момчета много ми помагат всички. Момчетата от Национала, Българската федерация, която не да, започна с благодарност, аз кажа на кой искаш да благодариш. Предполагам, тук тези плакети са също много ценни от министъра на младежта и спорта Красен Кралев и от кмета на Варна Иван Портних.
Бяхте приети от двете места с почетни плакети, връчиха и на треньора. Това е едно уважение и признание, разбира се. Искам на треньора наистина да благодаря, защото той ме мотивира за това състезание най-много. Не го казваш за това, че е тук, нали? Просто. Не, казвал съм го и вече няколко пъти на няколко места. Треньора ми наистина така на хъса е да си повярвам, нали, отново, че взема това тази титула. След обединяването, нали, по-голямата конкуренция. Той вече, бих казал, двукратен световен шампион. Време ли е за профи ринга или според тебе още малко трябва да... Как го усещаш ти? Или още една титла? Вече със сигурност е време. Наистина и като години на 25 съм. Само, че мисля да... Искам да играя на още на европейско. Имам една титла там. И мисля, че има какво да... да изострим още в играта. Тренирахме как да завършваме противниците си, тежки шутове, да приключваме срещата. Аз това не го видях на стол от себе си, което, нали, не съм доволен и... Това е хубаво, че се съм мислим да се възползваме от това европейско, преди да започнем с професионалните матчове, където вече има разни предложения, интересни. Виждам, че след този голям успех очакваше да има така наплив в залата от... Млада и достойна смяна, неговия личен пример да ги повлече. То не, че няма в момента, Варна си е столица на бойните спортове, но... Ами имаме, да ви кажа, работя с около 30-40, между 30 и 40 човека работим. Работя, нали, с състезатели. От тях може би 5-6, които така ядро, които виждам напредък в тях и желание да се развиват като ММА състезатели. Но, нали, знаете как е, идват, пробват как е, една-две седмици, някои месеца задържат, тежък спорт е, да ви кажа, от 10 човека, един-двама остават. А усещаш ли агресия в младите? Така напоследък се говори агресия в училище, по пътищата, навсякъде, или да се канализира в залата в точно определен момент? Не, напротив. По моето, по нашето време, когато бяхме тинейджери, имаше много повече агресия по улиците и изобщо. А къде са резервите на Делян? Предполагам, имам още какво да изкара на преден план? Ами, винаги има какво се работи. Винаги има какво се работи. Трябва да оправим играта в стойка. Като цяло, за борбата, добре. Играта в стойка трябва да оправим. Както той каза, трябва вече да мислим за завършване на среща. Нали? Да има моменти, в които той ги пропуска. Нали? Да, да. Олюлял са противник. Нали? Нали? Трябва да търсиш вече да приключиш. Но на този ниво аз не мога да искам много от него. Не мога, нали? На този ниво, което беше там, той е макса. Ти искаш да кажеш, че стъпка по стъпка да не се абсолютно, експонира и да се... Абсолютно. Всичко става много бавно. Той, което... Всеки иска бързи успехи, но което го виждаме сега, той е плод на много труд. Години. Каква е формулата на успех на Дилян Георгиев? Труд, талант или още може нещо? Може би вие го казахте. Постоянство и отдаденост към спорта. Ако искаш големи резултати и да дойдат по-скоро, много труд. Постоянно... Моите мисли, нали, не казвам, че трябва всеки аз така са доста насочени върху ММА. Дори извън залата, аз общувам с такива хора, средата ми постоянно е такава. И най-вече и да се влагаш на тренировките, да си наистина, според мен, трябва всеки път да си на 100%. И едно пожелание предстоят коледни и новогодишни празници. Какво би казал на младите, тези, които цял ден са с телефоните да спортуват? Как ги би ги призовал да влязат в залата? Ако имат желание, нали, спорта си е много хубаво нещо. Дава ти здраве, което е важно, правите по-здраве. Дисциплина, предполагам. Да, дисциплина. Също. Твоята формула за успех каква е като треньор? Ами, постоянство, както той каза. Защото, да ви кажа, през залата са минавали много талантливи момчета. Но побеждават и успехи женим само с тези, които са постоянно в залата. Така, продължаваме с дебютното издание на спортна седмица на BLMB Action TV. Другият ни гост днес от спортния клуб Викинг, това е европейският шампион Октай Ариф. Само 19 години и вече на европейския връх. Честита титла. Как се чувстваш като европейски шампион?
Ами, много се радвам, че съм станал европейски шампион. Али, още съм млад на 19-годишно момче. Ами, не очаквах, че ще толкова напред ще ходя на але. Да кажем, в Букурещ се проведе първенството за първи път, дебют при мъже. Не се ли притесняваше малко? Сигурно имало притеснение. Ами, да, малко притеснение беше, але, малко повече адреналин имаше. Какво ти каза треньора преди да тръгнеш? Ами, смисъл, нали, то се има, вярваше и от неговата мотивация, взема мотивация ми, много се мотивирах. Категорията 59 кг да уточним. 57. Не, да. Колко срещи имаше ли доста хора в категорията? Еми, този път нямаше. Играх две, общо бяхме 4 човека. Играх полуфинал и финал. Полуфинал с кого? С шведа май. Тук гледаме, виждаме кадри от да. Букурещ. Така, кой беше по-трудният мач? Предполагам финалния, сигурно. Да, финалния беше тогава, нали, не съм излъл на такова място. Адреналин? Там много адреналин имаше. Публика? По някой път влизах по филмите, нали, кой ще направи, как ще направи. Благодарен съм на тренера, че дойде, защото, нали, ако нямаше той, всичко ми беше окей, нали, говорихме, ама добре, че дойде, нали, ми даде повече мотивация. Тактиката добре, ама друго да знаеш, че е за тебе и може да подкрепи. Как ти доволен ли си от представянето? Предполагам, че си, макар и два мача, европейски шампион, дебют направо в дълбокото си го пуснал. Да ви кажа първо за него, той още когато почна да тренира, усетих в него, усетих така едно желание, къде другите нали, тренират така, обаче в него желанието беше много по-голямо. Какъв тип боец го определяш? Той печели с бързина и хитрост. И много слуша. Това е много важно, слуша, много изпълнява. Това е много важно. Това е много важно, защото когато слушаш, значи мислиш. Нали, значи мислиш боя. Много е бърз, силен и бъдещето... И пред него, 19 години. Той е на 19 години. Хвърлихме го в дълбокото малко така. Защото той преди това ставаше републикански, многократен републикански, балкански два пъти. И решихме, време да прескочи. Да, решихме да го пуснем, можехме да го пуснем и до 21 години имаше възможност имаме така да го пуснем до 21 години. Ти си рискувал, както казва Христо Стоичков, който рискува печели. Да, решихме там с управата на федерацията, решихме да го пуснем при мъжете, деца казва в дълбокото. И не сбъркахме. Финала как мина? За финалната среща? Първият матч беше с швед. А шведите са на първо място в световната ранка. Кораби са, да, доста. Те са преди нас, с най-много медали, нали? Ние сме на второ място в световната ранка. Те са на първо. И слаб швед няма. И като се падна с швед още първата среща, аз си пожелах първо да е италянеца. Нали? Обаче се оказа шведа, че оказа после, че италянецът е много по-добър от шведа. Падна със шведа, труден противник, нашия си го взе, не ни беше много лесно. После с италянеца на финала, пак същата работа, много добре се движи италянеца на земя, на бразилското на джиу-джитсу. Борбата му не толкова, колкото бразилското на джиу-джитсу беше много добро, на много високо ниво. Постоянно сменяше глити отдолу, търсеше ключове. В стойка не беше никак зле, удреше тежко. Та изпълнява всички указания, каквото си. Ами да, вижте, когато си на 19, и нали, опита му и не е толкова голям. Самочувствието му като на боец още не е толкова голямо. Нали. Не както при Дилян, нали, той се изгражда със всеки. Знаете, Дилян вече има сигурно около 40 мача. Друго е, да. Той има по-малко. Нали, психиката му е още, как се казва, на тинейджър. И затова треньора, наставника е много важно да е във ъгъла на такова момче, на младо момче. Защото както сега стана на световното, аз си мисля, че ако аз му бях във ъгъла, той срещна на световното, само да кажем. Да уточним, да, загуби от Руснак, малко несправедливо да не кажем много, но точно така. И загубите също носят полза. Значи би една среща, втората среща са пана с Руснака, който след това стана световен шампион. Си рече, падна от световния шампион, да, от фаворита и падна с 2-1 съдийски гласа. На Кантар, къде се казва, матча на Кантар, можеха да бъдат за него. И следващия път... Но аз видях къде можех да му бъда полезен.
къде можех да му бъда полезен. Много е важно, когато си там, да можеш да вземеш. Ако бях там, щях да изкарам всичко от него. Малко хора знаят, че си почнал като футболист в Спартак Варна. Много интересен факт. Как смири футбола с бойните изкуства? Ами, да не знам. От малки играе футбол, але, като всяко малко дете. И нали, не виждах, че няма да стане футбол. Много футболисти, аз съм тренирал футбол, не можеш да станеш номер едно, докато тук имаш по-голям шанс, така ли да разберам индивидуално? Еми да, защото 11 човека бяга за топката и то само един ще стане известен. Който вкара гол, а другите колективно игра. Правилно да. Си сменил тактиката. А ММА да? Сам играеш. Нали? И доказваш, че си. Да, имаш повече шансове, за да се покажеш на света. Нали? Други страни. Какво да очакваме от тебе през 2019 година? Сега предстоят републикански, балкански, първи, европейско, доколкото знам има. Ами първо да сме живи и здрави, това е най-важното. Това е най-важното. И само тренировки и така, са повече тренировки и да се концентрираме за, вече за европейските титли и така. Има ли акцент за 2019 спрямо неговата подготовка или? 2019 той няма да участва. В смисъл такъв, на републиканско не мисля да го пускам. Нали, той си европейски шампион, yeah. той ще се готви да се защити европейската титла. Yeah. Край на краища, тя титлата е негова. Лятото ли? И да, това ще е юни месец. Юни месец ще е европейското в Ирландия. Белфаст. Белфаст ще бъде в Ирландия. До тогава го чакам много работа. Сега той почна вече тренировки. Върна. Каза, че има резерви, предполагам, може да извлечеш доста. Да, да. Имам още върху какво да работим, доста. Млад е. Почваме лека по лека. Схемата я знаем. Да. Знаем как да правим шампиони. Само се трябва да надграждаме вече. Надграждаме. На кого искаш да благодариш ти за този успех, освен на треньора, разбира се? Ами, искам първо на треньора ми, защото той ми е като втората баща. Защото, нали, с баща ми всеки ден се виждам, но но с него се виждам всеки божи ден и си говорим и си лафим. И ти помага много? Да, мотивирам много. И второто, семейството. Много съм благодарен на семейството ми. Аля, зад гърба ми, приятелите ми. Нали, на всеки боже да сме живи, здрави и така. Така, твоята рецепта за успех каква е? Труд, талант или от всичко по-малко? И постоянство? Ами, който тръгна най-много, той ще стане най-добрия. Това предполагам, нали, така мисля. Само тренировки, това е да ти е на главата, друго нищо да не е. Аз разбирам го, че по-мо е лесно на ринга, да не го измъчваме повече. Ами, става много, само искам да финални думи да кажеш като треньор, да обобщиш като цяло наистина много успешно 2018 година. Каза, че ще надгражда ти. Какъв е пътя от тук нататък? Ами от тук нататък пътя е... Нали, казвам, сега ни предстои февруари месец републиканско, те няма да участват на републиканско, все пак са европейски световен шампион, но ще помагат на другите момчета. При нас това е, че ние сме колектив. Значи, те медали по едно парченце има за всеки един от спаринг партньорите им, нали, които са им помагали, защото реално те изграждат. Без парик партньор, без треньор, без парик партньори, ти си никой. Сам няма успех. Те, че за тези медали, за тези момчета стоят други момчета още. Може да си представите за тях още хора, наредени така, които им помагат, нали, са съпричастни с тяхните загуби, с тяхните победи. Това е един отбор, това е колектива. Аз ви благодаря за това участие. Мои първи гости страхотно бяха Октай Ариф, европейски първенец, Дилян, който е световен двукратен шампион Дилян Георгиев и техния личен треньор във Варненския спортен клуб Викинг, които изпращат най-изключително успешно 2018 година. Надявам се, че ще има още по-добра. Това беше всичко в първото издание на Спортна седмица, обзорното спортно предаване на B1B Action TV. Очаквайте ни във второто издание наш гост да бъде директор на дирекция спорт към община Варна Кристиян Димитров, който за първи път тук в това студио ще покаже сертификата Варна Европейски град на спорта 2019 година. Междувременно не пропускайте и повторенията на предаването в понеделник 18.40, сряда от 00 часа и в четвъртък от 10 часа в ефира на B1B Action TV. Очаквайте и всичко най-интересно от бойните спортове. На 3 и 10 декември мини-футболна лига национална от 19 часа, а на 9 декември карате Кьокушин световно европейско първенство от Двореца на културата и спорта. Това бе всичко от мен и целия екип и пожелавам приятни минути с програмата на B1B Action TV.